Чествахте ли рождението на Христо Ботев на 6 януари? Как да празнуваме рожден ден на починал човек? Празнува се рожден ден само на жив. Това прави ли ни първоправен член на Шенген? Сега трябва да наблегнем на плуването. Значи честито на всички водолази. Въздухари. Можете ли да ми кажете нещо от Христо Ботев? Читали сме всъщност. Произведенията му знам, но сега точно не мога да ги цитирам. Учители! Здравейте, уважаеми българи! Добре дошли в Киронично 49. Да ни е честита 2024 година. Не бях в София, но казват, че посрещането било супер хепи. С много светлина и традиционни новогодишни концерти на открито посрещнаха 2024 година в големите градове у нас. С празнична програма на площад Александър Батенберг и концерт на група Остава Тони и Нети мина новогодишното празненство в София. Столичани посрещнаха новата година на площада без фойерверки, но със светлинно шоу. The city, but the people. Let's go! Welcome. Welcome to London. London, baby. Welcome to the party. I just came to say hello. Hola, ni hao. Just enjoy the party. Bonjour. Namaste. Salam. This is London. Just enjoy the party. Това е Лондон. Пък и фойерверки са имали. Дай софийското светлинно шоу. Хубаво, ама това е 2022 година. Бе, дай 2024. The best for all the people in this square. The best. Това беше светлинното шоу за посрещането на новата 2024 в София, уважаеми. Уху! Ми кво? Много the best е било. Супер хепи е било. Ми кво? Може да си нямаме заря, ама си имаме лъчи. Ми кво? А и животните и малките деца не са стресирани. Чудя се, в Лондон животни деца няма ли? Хело, хело, драги ми смехурковци! Може би вече не е голяма работа за софиянци, че не празнуваме както някога. Весело с заря имам предвид. Но все пак да попитам пак. В Лондон кучета и деца няма ли? Значи, от миналата година няма фойерверки и заря на площад Батенберг, заради причината 3 март пък се опитаха да го премахнат заради... Войната, която Русия започна в Украйна, оставя своя отпечатък и върху днешното отбелязване на 3 март и разпали с нова сила един дебат, който тече от години, а именно дали точно днешния ден трябва да бъде честван като национален празник на България. Сега този казус 3 март не се знае още дали е на фаза затишие пред буря. Като гледам бурните процеси по успокояване на българщината, които текат, след 2 месеца ще си проличи колко сме успокоени и единни. То 3 март идва. Го къде е? Тази операция по инвалидизирането на българският лъв, чрез успокоение, очевидно е продължително. Тази позиция е абсолютно недостойна за държава, която в герба си има 3 лъва.
Ние нямаме един лъв, имаме 3 лъва, които имат 3 мъжества. Така, това са лъвове, не са лъвици, забележете. Имат 3 мъжества и общо 6 топки. Общо 6 топки. Сегашната позиция на българската държава не е като за ГЕРБ с 6 топки, а е като за един кастриран кремълски котарак. Абе, не знам какъв котарак сме, според миролюбивия котарак представител на НАТО. И колко топки има в нашия български герб, уважаеми българи. И изобщо, говори ли се така за национален символ? Но очевидно спокойствието ни за управляващите е най-важно. Трябва да сме спокойни. Ето, слушаме за топки в герба ни и сме спокойни. За държава, която в герба си има 3 лъва, имат 3 мъжества и общо 6 топки. Слушаме химна си в чалга ритъм и сме спокойни. Химнът на страната ни беше представен като чалга песен. Горда и стара планина, Дунава сине, Тракия ограва. Горда и стара. Нямаме заря за нова година и сме спокойни. Няма честване за рождението на Ботев в София и сме спокойни. За всичко. И още за празничния ден. Освен богоявление, Калофер днес отбелязва и 176 години от рождението на поета-революционер Христо Ботев. Хелоуин измести денят на будителите и пак сме спокойни. И весели даже. В Калофер имаше честване по случай рождението на Христо Ботев, уважаеми българи. Но в София не. А тази събота във Враца ще бъде отбелязана 176-та годишнина от рождението на Христо Ботев. Програмата ще започне в 11 часа, където пред паметника на поета и революционер ще бъдат представени биографични данни за живота и делото му. Знак на признателност ще бъдат поднесени венци и цветя, а ден преди това регионалният исторически музей ще проведе традиционната вечер на Ботев, посветена на рождението му. И във Враца са чествали Ботев, в Разград също, но в София не. Разград отбеляза 176 години от рождението на поета, публицист и революционер Христо Ботев. И още от Варна и Плевен. И така нататък. Уважаеми българи, навсякъде във всички градове се честваше 176-та годишнина от рождението на Христо Ботев. Само в София не. На 6 януари не. Вместо това обаче, Столична община раздели честването на освобождението на София в 2 дни. През ден. 2 дни? През ден. 2 дни през ден, 2 дни през ден, 2 дни. Тоест, на 4 януари молебен. Такива бяха поднесени и тук пред паметника на българските опълченци. На 6 януари възстановка. Тоест, на 6 януари в София се проведе възстановка на освобождението на София. Вместо честване на рождението на Христо Ботев. Сега, ако има някой не разбрал, мога пак и за София, и за честването, и за Ботев, и за 4, и за 6, и за президент. А новината по централните телевизии беше една и съща. България отбелязва рождението на Христо Ботев в Калофер. Това беше идеята на новината. Една каза, че и в други градове е имало, но една. 176 години от рождението на Христо Ботев се отбелязва в този час в родния град на поета Калофер. И още за празничния ден. Освен богоявление, Калофер днес отбелязва и 176 години от рождението на поета-революционер Христо Ботев. Оставаме в родния град на Христо Ботев Калофер, където почетоха паметта му днес. Паметта на един от безспорните герои на българското освобождение беше отбелязана от хиляди и в други градове на страната. Поводът е 176 години от раждането на поета-революционер. Много градове, но не и в София, уважаеми българи. В столицата на България
Не. Но пък на 6 януари си имахме възстановка на освобождението на София в Северния парк в Надежда. Надежда. Квартал Надежда. Не, че нямаме надежда. Нали? Имаме. Сега кой разбрал, разбрал. За възстановката. От квартала са разбрали, поне те са отишли. Другите вечерта в новините. Да го повторя ли това пак за 6 януари, 4 януари? Не бе, защото мога пак да го повторя, бе. Не, че е важно. Айде, да не ставам досаден. Ама разбрахте за надежда, нали? Кой е разбрал, разбрал. Патриоти пък се възмущаваха по Фейсбук, по социалните мрежи, че било засенчено това събитие от спорове около богоявление, леденото хоро. Че то си беше богоявление тогава от всекъде. Освобождението е на 4-ти. Що да не се вълнуваме около леденото хоро? Мога пак да ви го обясня. 4-ти, 6-ти. Не всеки има топки да влезне в леденото хоро. Това, че възстановката не е в центъра на София, а в квартал Надежда и не е на 4-ти, а на 6-ти, е маловажно. Чудо голямо. Датата, мястото. Важното е, че е изместено от спорове около леденото хоро. Много патриотично е това. Да обърнеш внимание на такъв важен въпрос. Аз повдигнах ли ви го? Така, патриотичното чувство. Това е много важно. И нито думичка за Христо Ботев, уважаеми българи. Сега, че няма в София честване, е голяма работа. Нали го имаше в другите градове? Защото е много важно да се разделяме, а не да се обединяваме. Трябва да се разделяме на някакви, пък няма значение на какви. Прости и умни, консерватори и либерали, традиционалисти и моралисти, модернисти да е, аз пък моралисти, русофили и русофоби. И те така, се така. И от едната, и от другата страна ни нахъсват хубаво. Да се джанкаме, как викаше баба ми. Джанкаме. Сега аз не мога да преценя джанкане патриотична ли е, либерална ли е. Малко така модернистично даже ми звучи. Сега руско няма в нея, ама знае ли човек? Комунистите имат една много основна движеща се хипотеза за света и тя е интернационализма. Национализма е нещо зло, интернационализма е нещо добро. По това те си приличат напълно с либералите. Комунисти, либерали, националисти. Важното е да се разделяме, уважаеми, и да забравим преди всичко, че сме българи. И да забравим, че преди всичко сме българи. Христо Ботев е казал, че първо трябва да сме човеци, а после българи и патриоти. А след това там на опашката отзад всички други определения се нареждат там на опашката отзад. Кратко, просто и ясно. Последните години обаче кашата е пълна. Кое е най-важното да е на първо място? Всеки сам си преценя. Това да си българин за някой е срамно, за други не е. И това всеки сам си го преценя, уважаеми. Скоро пък започвал ремонта на паметника на свободата на Шипка. Айде, пак разделение ще има. Не ми се мисли. И така след дълга подготовка започва основна реставрация на паметника на свободата на връх Шипка. Проектът обхваща фасадите, които през последните години са в тежко и даже опасно за посетителите състояние. Сега да ви кажа честно, по-опасни ми изглеждат тунелите на Хемус, дето се ремонтират, откакто съм се родил, имам чувството. Набори сме по ремонт. Само като чуя за ремонт, вече и настръхвам. Споко идва еврофонда, нова помпа и ремонта. Това беше преди да стане либерал. За ремонта са обявени 2 обществени поръчки на обща стойност от 14 милиона лева без ДДС, като за неочаквани разноски са заложени 20% от посочената сума. Ма то така казано, това са едни 60% от сумата. От тия 14 милиона имам предвид. Настръхващо си е. Да не паднеш от леглото. Само споко. На диванче съм, бе. И какво споко, бе? Какви 5 лева? Те тунелите на Хемус още се ремонтират. Сапа ще почват и Шипка. Те тунелите не са оприли, Шипка ще я правят. Даже чух, че ще ли да санират паметника на свободата на Шипка. Сега дали е вярно или не знам. Ама така го чух. И по коя програма ще е? Никой не знае. 14 милиона все пак, Да го разглобяват също чух, че нещо мислят. 3 години ще го разглобяват, ама после дали ще могат го сглобят? Не знам. Както трябва, искам да кажа. Иначе те ще могат го сглобят, но както трябва, пъзълче.
Мозайка. Абе, аз вярвам. Оптимист съм. Шего с глобът, бе. Важно е, уважаеми националисти, че спокойните интернационалисти ще ремонтират ремонта на ремонта за 14 милиона лева без ДДС и 20% неочакван разход. Това там колко ставаше си го сметнете. А през това време националистите ще им повдигат бойния дух на интернационалистите. Да могат да ремонтират. Стане по-бързо. Здравейте, уважаеми сънародници. Днес стана ясно, че властта в лицето на управляващата престъпна тройна коалиция ППДБ, ДПС и ГЕРБ обмисля реставрация на паметника на свободата на връх Шипка. От тук нататък не ми се мисли какво ще бъде до 3 март. Дано на Шипка всичко е спокойно. И да го наредат, все пак правилно. Да не го обърнат обратно. Лъва да не гледа и така надолу, да си гледа както си трябва, нали? Обаче на фона на всички битови проблеми, които си имаме, се случи нещо великолепно. Нещо историческо. Нещо космическо. Станахме пълноправен член на Шенген. Абе, малко като китайско мъчение звучи Шенген. Ама не. Усеща се само по вода и въздух. Блаженство. Въздухът ти вее, водата те мее. Ще си купим по една моторна лодка всички и тръгваме по Дунава, за да го усетим. Шенгена имам предвид. Предвиждам исторически бум в покупко-продажбите на моторни лодки. Са, те с яхтите много моля да не се включват. Кой е казал, че Шенгена не е добре за икономиката на една държава и че няма да го усетим? Ще го усетим по вода. Ние имаме пълен Шенген. Това трябва да бъде пределно ясно. Това гласи решението на Европейската комисия. Това, което остава е да се подсигури дата, с която да влезем и по сухопътните граници. Така де, аз какво казвам? Това казвам. Ясно е. Само по въздух и вода сме с пълни права. Сме пълноправни, само по въздух и вода. Сме в Шенген, не сме. Пак казвам, това не е китайско мъчение. Блаженство е. Много ми е объркано вече, уважаеми българи. Някак ми е достатъчно да кажа само българи, без да уточнявам друго, защото ми е разединително. Нека да видим какво мислите и вие за Шенген и Ботев. Чествахте ли рождението на Христо Ботев на 6 януари? Май не. Забравихме. Аз лично го чествам така вътрешно за себе си и минавам да оставя с моите внучки по едно цвете. Не знам кога е рождения ден на Христо Ботев. Никога не съм го празнувал. Аз съм от Украина и на този ден празнуваме от 6 на 7 Коледа. Аз празнувах собствения си имен ден. Никога, ни рожден ден мога празнувам, ни нищо. Аз съм един беден човек от Родопите и никакво щастие нямам, никакъв ден нямам. Въпреки, че имам желание. Добре. Беднотията е ужас. В училище имахме специална програма. Не знаех, че имаше рожден ден. Съм сигурен дали има на 6 януари рожден ден. Учители сме всъщност. Учители? Чудесно. Ама то не е на 6 януари, а на 2 юни. Не, тогава му е смъртта глупост. Как да празнуваме рожден ден на починал човек? Празнува се рожден ден само на жив. Хубаво е да се уважава човека, обаче забързано на ежедневие. Всеки университет наближава сесия. Защо само в София не беше отпразнувано рождения му ден на Христо Ботев? Защо мисля, че е така? Не знаех, че на тази дата. В София не много така спазваме тези традиции и празници. Хората тук наистина като мен не знаят. Не, може би в по-малките градове, по-малките хора вече общността е малко по-обединена, отколкото при нас. С цялото ми уважение, мисля, че просто не им пука. Празнуваха богоявление все пак. За Сенчи другия празник. Може би даже много хора и не знаят, че тогава е било рождението на Христо Ботев. Ами, може би не се набляга на това в училище. Много малко хора, предполагам, знаят кога е роден Христо Ботев. Блягат повече на творбите му, недостатъчно на неговата история. 4 януари беше освобождението на София. Го отбелязах с история в Инстаграм. Освобождаването от кого? Ами от турците? Не. Признавам си, не знаех, не съм и казвали на моите родители. Празнуван в един парк в Надежда. Ами пак в Надежда, малко... Що не е в Обеля? Също така отидах с по едно цветенце на двата паметника на... Ма къде на цар-освободител и на опълченците. А защо да го празнувам? То не е домашен празник, то е празник на града. Не съм видял освобождението. Не. Ясно, че не си видял освобождението. Къде се е провело честването?
Не мисля, че се проведе. Не съм чул. Добре, приеха ни в Шенген по въздух и по вода. Това прави ли ни първоправен член на Шенген? Според вас? Да. Да, категорично. Добре. Защо? Ами, защото сме в системата на Шенген. Чули? Да. От мен за първи път чуваш. Да. Честно казвам, не съм сигурна. Не мога да ви отговоря на този въпрос. Пред мен трябва да ни приемат и по суша, за да бъдем пълноправен член на Шенген. А какви членки сме? Не знам. Чух полупълноправни. Нещо такова. Сега трябва да наблегнем на плуването. Значи честито на всички водолази. На скоковете с парашют не знам. И на всички птици. И сме, и не сме по едно и също време, така да се каже. Според мен да, защото вече са паднали едва ли не границите и всеки може да има достъп до европейски столици. Аз мисля, че сме малко така под масата. Защото ни поставят допълнителни условия, в които ние няма ги в заложените предварително условия. Кажа, ще ви дам 5 лева, вие изпълнявате каквото съм ви казала за 5 лева. Да. И после казвам, добре, ама още нещо трябва да изпълните, за да ви дам още 5 лева, нали? Каква ще е изгодата специално за теб? Лично моя изгода най-вероятно няма да има пряка. Като не влезем изцяло, най-вероятно няма да се усети чак такава разлика. Никой не ни възприема сериозно. Качваме се по Дунави, отиваме в Австрия, примерно, и там няма да... И самолет също. Да мина 15 минути по-бързо там, на летището, еди къде си. Ще загубим най-вероятно, защото уж караха нещо да взимат някакви такси от вкарването на газ. Честно казано, няма да се почувствам по-добре, защото моята държава не е приета като пълноправна членка. Нищо няма да ме облегчи, защото пътувам в чужбина, пак ще ме проверяват. Можете ли да ми кажете нещо от Христо Ботев? Тъмни са и Балкана зашумя. Произведенията му знам, но сега точно не мога да ги цитирам. Предпочитам да го правя, защото имам дрезга в глас и едва говоря. Учители сме всъщност. Учители? От първи до 4 клас. Чудесно. Не сте чували за жив е той, жив е там. Да, горе на планината, лежи в кърви, лежи и пъшка. Горе на планината. Жив е той, жив там на Балкана. Ма вие шегувате ли си? 4 стишия, които са записани в Лувъра. Да стане нощ, месец изгрее, на обсипе свода небесен. Звезди. Звезди обсипе свода небесен. Добре дошъл при печелившите. Това беше всичко от епизод 49 на Киронично. Нека аз бъда вашият българин, а вие моите българи. Кратко, точно и ясно. Сиреч, станете ми абонати. А ако ви харесва и това, което правя тук, ударете и по едно сърце под видеото, преди да ударите харесвам и абонирам, разбира се. Ударете и гонга, за да получите известие кога пак ще ударя с ново видео. Айде, ще се видим скоро в тубата и в театъра. А до тогава се гордейте.